Okay, you talk now. Very hard. Come on, don't be What fucking... now? I don't know, talk Bulgarian, English, whatever. The Three Sisters speech or what is Казва се Three Sister. Only English or Bulgarian? Кое ти е по-лесно? Аз използвам и български с Добре, тогава. английски. Български съм доста добре. Ако ти се занимава да го апдейтваш. Надали ще се отима, ама... Златната мина, кой изкара. Чакай да фокусира. Диаманчета. 24 зъба и ги слагам. Не може да ги фокусира много хубаво. Хем съм на последно. Много дум не може да фокусираш, трябва да влезем. И тъй, сега ще се разходим още малко тука. Плажа е много як. Има река и това е остието на реката. А канала бе, не е река бе. Река е бе, какъв канал бе. Той е от тайтата деца сменя през годините бе. Тук има река бе. Не е как... Ото има и лодка на него, направо може да влизаме вътре. За рибка. За рибка. И акулите? Ти пак е направено късовече. Виж ли, тук е най-предната част на скалата. Две очи, носле. Като рязано някакво. Да, той на то. Натурално. Обаче какви дупки има по плажа. Ниско, дълбоко. Тиня. Мокър пясък, да. Тиня. Какво трябва да вземем лопати, да им да копаем за злато? Снимаш ли още? Снимам, да. Толкова някакво надолу гледаш. Не бе, снимаш, защото... Пак ще имаме идиотски видеота. Не, към краката ти да покажа къде вървиш. Снимай ми крака. Гледай. Те са измокри сега. Гледай. После като ти съхнат. Ето е Емел. Разхожда се сама там. Alright. Мисля си, че иска да гепне едно кану. Let's go surfing. Горе борт up there. И силно на някакъв малък. То си 6,4. Той доста е 1,20 м. Малък е. И няма финови отзаре. О! Не го барай. Пиче идва. Малък е. Кой пиче? Ето един му фин липсва. Само с един фин е. Тук и там се струва. Така. И така, след това отиваме към New Plymouth. I'm just doing video though. Video's bit better. Не, може да направим снимка. Снимка е хубаво. Снимката е фейсбук, нали Мел? Yeah. He's my cousin. Yes, I know that. 360 3D. It's all good. Can I get a picture on here, babe? Here we go.